Това ни е къщата за гости. През тая врата от татък е улицата. Оттам влизаш с ключ. И от тук през това коридорче. То е коридорче, в смисъл пътечка, открита. Тук влизаш директно в коридорчето. Това тук е антре, бойлер, тоалетната. Така. Тоалетната имаше душче. Туалетно, много хубаво направено. От тук е кухничката. Има си мивчица, шкафче, хладилник, масичка. И това е стаята. Това е климатиче. Няма гардероб единствено. 2 легла, едното е персона и половина, другото е по-малко. Има телевизорче. Това е прозореца, който гледа към коридорчето, от което влязохме. И отвънка имаш, това е цялото стайче, апартаментченце. И отвънка имаш една тераска с смичка. И там, дето хранихме котките. Пак с масичка, 2 столчета. Тук имаш стъпалца надолу. И тук отиваш долу има едно. Съвсем маничко дворче. И това е цялата къща. Това е. Ето го отвънка. Как изглежда. Това е цялото. Сладурско. И това е мазенце някакво, което е обособено като апартаментче. Това е стаята, тук кухничката, коридорчето, банята и навънка изходната врата. Входна и изходна. Това е. Сладурско много хубаво. Отгоре е покрив. Няма съседи. И това е.